Ментето. Влизам с вратата, моите десни право в ребрата и викаш си над нещата, копеле тогава, що ти се изпозни играта. Ще ти изгоня на палатка, ще ти дам моята тетрадка, че като те гледам си остана порената шматка и да ти го казвам и пак, че ти си поредния глупак. Правя го на майтапа, ти си мислиш, че го правя като тебе на инат. Знаеш ли какво? Много кръшкаш от твоята пардо. Ще ви открия шизофрения. Бум, бам, бам, бам. Начертай трета линия. Изобщо ме засегаш, бе брат. За тебе може да съм враг, но съм умствено богат. С един ход си шах и мат. Правя мармалат, чупя всеки врат и съм отмъстител на гад. Не обичам да го раздавам, айлак обичам бита правя, ма заляка не да доказвам, че съм копеляк. И влизам пак в ритъм, къде избягахте се питам. Усетихте, че ще ви ритам и за вас навсякъде ще скитам. Всеки втори аз ще питам. С бухалка в ръка и с ножа в джоба, с мисълта да ти откъсна твоята глава. Питаш как става това, намери ги те и ти показвам веднага. Понеже си отварят много тая уста, при мен ще са 3 метра в пръста. При мисълта, че трябва да ви премахна веднага и да чупя вашите крака, да скърша твоята така. При теб е симула, ти разбираш тези неща и аз няма да ти разказвам поредната приказка. И не съм поредната квартална звезда, движа само тея, те са израснали в затворите и не като твоите приличащи на пагоните. Стига мирева 24/7, знаеш моето момче, главата ти ще направя 4 крилка. Дали посъветвай се с другите минали, питай ги, мислиш ли как звучи, като не чуваш, ще ти кажат ли. Поздравя за теки им прати. Така е, като си отваряте много ти усти, момче. Другия път да не се повтаря. Ментето, бейби, 2015.